Междуправителствения панел за изменение на климата. Ако в глобален мащаб не се направят значителни съкращения на парниковите емисии, до 2100 година глобалната температура ще се повиши с около 4,3 градуса по Целзий спрямо прединдустриалната епоха. Конкретно за нашата столица София, климатичните промени ще доведат до това лятото тук да е като лятото в Порт Саид, Египет. Питате се какво означава това? Най-просто казано, ще е доста по-горещо, а годишните валежи ще спаднат с 10 до 40%. За България и за София конкретно, ние ще видим едни метеорологични условия, такива каквито реално не познаваме. И те са типичните за Южна Европа и за Северна Африка климатични условия. Това означава на практика снегът ще стане екзотика, по ниските части, разбира се. Лятото ще е много сухо и много горещо. Пожарите буквално ще са ежедневие. Водата ще стане дефицит. Дефицит не само в областта на земеделието и горите, които всъщност ще бъдат най-силно засегнати в този аспект, но ще станат дефицити за енергетиката, за индустрията и на много места за населението. Друг един голям риск е, че различни заболявания, свързани с така пренос на насекоми, комари, такива рискови заболявания, които сме свикнали да виждаме в Африка, също могат вече да стават много видими и осезаеми за българи и за софианци. По-конкретното е да знаем, че българската здравна система и въобще здравеопазването няма опит в тази област и че от това могат да бъдат потърпевши редица хора, които просто могат да бъдат болни и бързо да си отидат, защото тези заболявания обикновено са рискови и смъртоносни. Аспектите на покачването на температурите с близо 4 градуса в сценария, в който не се ангажираме, не предприемаме действия, business as usual сценарий, както е термина на английски, е доста страшен за София и за България, защото ние наистина ще влезем в едни условия, в които до сега никога не сме имали, не сме подготвени за тях и не знаем каква цена ще струва това на икономиката ни. Инфраструктурата в България като цяло виждаме, че в силни летни натоварвания или крайно ниски температури през зимата като цяло не издържа. И това на практика означава, че цялата инфраструктура в градовете, основно защото там е концентрирана тя, най-вероятно ще бъде подложена на сериозни изпитания и на драстична промени в нейната функция и най-вече на невъзможност тя да осигурява ежедневните нужди на хората в тези градове, в София по-конкретно. Земеделието, което е най-вече застрашено, тук е момента да вмъкна, че земеделието в България е силно развито, ние сме земеделска страна и винаги сме били такава, ще бъде много засегната поради отсъствието на валежи, пожари и може би други драматични зимни изразявания на промените в климата, защото промените в климата не са само високите температури и липсата на вода. Те са и такива промени през другите сезони на годината. Но това какво означава на практика? Много е възможно елементарни хранителни продукти и продоволството, което сме свикнали да си осигуряваме сами от нашата земя, да не можем да го направим и да трябва да го осигуряваме от внос от други държави, което неизбежно ще доведе до повишаване на цените, до обедняване на населението и до катаклизми, които дори не можем да си представим мащабите. Те са сравнени само с една война, в която няма достатъчно храна за всички. Всичко това обаче няма да се случи, ако човечеството предприеме действия за значително ограничаване на парниковите газове. Тогава, до 2100 година, глобалната температура ще се повиши с около 2,4 градуса по Целзий спрямо прединдустриалната епоха, а климатът в София ще е подобен на климата в Тирана, Албания. От всички нас зависи кой сценарий ще изберем и какво ще е бъдещето на нашите деца. El cambio climático es el desafío más apremiante que enfrenta la humanidad.
La evidencia científica indica que la tendencia en el aumento de la temperatura del planeta se atribuye en gran medida a la actividad humana. Los impactos del cambio climático ya son una realidad en las ciudades, donde se genera el 70% de las emisiones totales de gases de efecto invernadero. Además, sabemos que hacia 2050, cerca del 80% de la población del mundo vivirá en otros centros urbanos, por lo que la batalla contra el cambio climático debe iniciar en las ciudades. De no tomar acciones ahora, las consecuencias podrían ser catastróficas para el medio ambiente y se afectaría en gran medida la calidad de vida de todos los habitantes del planeta. Afortunadamente, podemos evitar que estos escenarios se vuelvan una realidad. Cada vez son más las ciudades del mundo que han asumido el compromiso y la responsabilidad de tomar acciones concretas para hacer frente a este reto. Más de 600 ciudades que representan a cerca de 500 millones de habitantes en el planeta se han comprometido a mitigar las emisiones de contaminantes responsables del cambio climático. Debemos repensar el modelo de desarrollo de las ciudades hacia un desarrollo verdaderamente sustentable, que además contribuya a reducir inequidades sociales y promueva la equidad de género. Invito a las ciudades del mundo, a los ciudadanos, a trabajar juntos por un futuro sustentable, resiliente y bajo en carbono. Estoy convencido de que con acciones locales podemos alcanzar metas globales y lograr un mundo mejor para nosotros y para las siguientes generaciones.